Марти, гледай какъв уред. Виж, какво се прави тук? Сядаш тук, дясния крак там, левия тук, дясната ръка ето тук отзад, да. Лявата тук отзад и с изправен гръб така събираш напред. На мене ми се струва по-сложно. Абе не е сложно сега, нали ти... По-сложно ми се струва. Добре, дай да питаме. Инструктора къде? Абе, какво те инструктора? Не се да ти обяснявам. Ти откъде знаеш? Добър ден, кажете, да. Какво се прави с този уред? Ами, погледнете се назад. Дясната ръка я качете за тази възглавничка, лявата е зад тази. Гледате напред. Събирате бавно и едновременно двете ръце. Да. И отпускате бавно. Отоварвате гърдите. Това е всичко. Много благодаря. Няма нищо. Видя ли бе, Марти? Значи, преди да почнем да правим каквото да е било, преди да ви дам някакъв комплекс от упражнения, искам да знам нещо повече за вас. Да. Значи аз съм от София, занимавам се с вътрешна декорация, обичам да ходя на кино. Не, това е интересно, но аз имах предвид физическото ви състояние. Някакви болести, дали имате нещо, хронично заболяване, нещо такова. Като малка ми оперираха сливиците, нямам сливици и скоро ми израстаха мъдреците. Мъдреците? Да. Добре. А колко сте висока? Висока съм 1,75. 1,70? Не, всъщност без обувките 1,68. 1,68? Да. Добре. Сега, извинявам се за личния въпрос, но трябва да знам на колко години сте? На 25. Моля? 25 ми е талията, всъщност. 25 ви е талията, да. А годините колко са? 28. Колко? Номера дънки, който си купувам обикновено. Нещо друго интересува ли? Марти, видя ли инструктор какви мускули имаш, Това не са мускули, това са меса. Тези, които дигат щанги, много добре знаят как месата им изглеждат като мускули. Те изобщо не се хранят като хората. Ти го духнеш, ще падне. Да, ама той това би го дигнал като перце. И това и аз ще го дигна, гледай се. Само гледай. Силви? Чакай малко, че нещо ме вика. Помощ, Силви! Силви! Помощ, бе! Марти, това е много тежко. Силви, това тежи колкото 2 пазарски чанти, въобще не е тежко. Аз не съм скалата. Ти си желязната, Силви. И колко пъти трябва да ги дигна? 20. Бившата ми приятелка дигаше 3 по 40. Много ти се моля, престани да ме сравняваш с бившите си приятелки. Като била толкова готина, защо не си остана с нея? Заради теб? Да, бе, да. Аз как не се сетих? Изморих се, Как се измори? Какво става? На мен ли ми се струва или си довършим средата? Не. Колко направихте? Аз винаги съм била много зле с математиката. Нищо, айде сега от начало, аз ще гледам и ще разбера. Да, много мило. Марти, виж колко готино, бе. Силви, ме дразниш. Здрасти, Марти. Здрасти. Здравей. Кои са тези? Спал ли си с тях? Какво? Хайде да кажи, няма да правя сцени. Спал ли си с тях? С кои? С тези двете. Силви, аз дори не ги познавам. Така ли? Ти всички жени в фитнеса, които не познаваш ли поздравяваш? Да. Здраво. Айде, де. Нали ще ме питаш нещо? Как е? Добре, само малко много ми е скучно вече. Фантазирай си. Така ще е по-леко. Като мен. Значи, аз се представям, че съм на малко селско пътче. В далечината виждам планина с сняг отгоре. Вляво една река с водопад. До водопада има къщичка. Виждам комин, малка пшенична нивичка и една кравичка в средата. Тя ни гледа.
Здрасти, кравке! Виждаш ли това, което виждам аз? Какво? Психиатрична клиника. Давай да те вода там. Гатите по диета да въртиш така педалите. Силви, чакай. Ще те открехна на страшен номер. Ето ти едно хубаво списание. Прав си, така още не е скучно. Нали? Така, това е степера, който наподобява изкачване на стълби. Обаче, за да ти направя програма, трябва да ми кажеш колко килограма си. Марти, запиши си ушите. Значи 56 кг съм, обаче в момента много задържам тежести, иначе съм 50. Добре. Ще го направим за 56 кг и има 3 нива на натоварване за начинащи, средно напреднали, има и за напреднали. Нещо по-ниско, несъществуващо, например? Хайде, гледай си работата. Ще ти го направя за начинащи 5 минути. 5 минути? Без прекъсване? Да. И колко стълби ще изкача за 5 минути? Около 15-20 даже. Не може ли направо на асансьор да го направим? Къде си го дали? На пътечката ли? Да. Не го развързвай, ще се подуе веднага. Ти нищо не разбираш. Чакай, не дай го сваля. Той, между другото, е прав. Ще се подуе веднага. Добре, че дойдохте вие да ми кажете. Добре, как стана това? Как, нали си ходих по пътечката и си представях разни неща, както ти ми каза. Представях си как върва по един селски път и изведнъж, както си върва, и семейство зайци изскочиха на пъти. И ти изкочиш страни да не ги смачкаш. Да. Много тъпо. Не е тъпо. Тъпо си е така, честно. Знам. Леко. Леко, Сашо, лекичко. Леко. Как ти, много ли те боли? Не, много ми е хубаво. Добър ден. Добър ден. Носите ли си медицинската застраховка? Да. Дай да те помогна. Няма, аз си знам кое къде ми е. Само да извиня. Силви, какво правиш пак, бе? Какво? Търся си медицина. Червилото ми. Боже, ако знаеш от кога го търся. Много хубаво. Какво търсиха, да? Мартия, тия ключове твоите ли са? Не са моите, Силви. Айде, че жената чака. Днес каква дата сме? Но това му е стекло срока. Я го фърли там някъде, може да си. Марти, искаш ли дъвка? Не, Силви, не искам дъвка. Да, си хапна една. Ето я. Заповядайте. Виж, що ми ровиш сега за нещата? Това си моите неща, да си знам кой къде ми е точно. Къде ми е сега червилото? Мила, ще ме остават ли тук за през нощта? Глупост. В днешно време не хоспитализират хора с четворен байпас, пък те навек не влезе. Я ти по-добре отиди до вкъщи да ми вземеш нощничката и възглавницата ми вземи. Чакай първо да има какво ще ни кажеш. Дай да моля ти. Не знаеш какво ще направя, едно списъче. Значи, вземи ми чаршафи. Чаршафите обаче те розовите с сърчицата. Вземи ми книгата, дето я чета в момента. Тя е в моето нощно шкафче от моята страна. Walkman, няколко касетки и пинк ми вземи. Крема за лице ми вземи, да не се обри на нещо. И гримовете. Както сме почнали, най-добре е да ти донеса репродукцията на Ренуар да си я сложи в болничната стая, да взема нощното шкафче, креслото, бюрото от масивен дъб. Леле, бюрото от масивен дъб да не се прави завеси. Чакай малко, момент. До завеси стигнах. Марти, ти изневерявал ли си ми?
ми отговаряш, значи си ми изневерявал. Силви? Да. А майка ти лази ли ти по нервите? Въобще не говорим за това. Не. Ти ми отговори. Майка ти лази ли ти по нервите? Айде, не измествай въпроса. Не ми отговаряш, значи майка ти лази по нервите. О, добре. Майка ми лази по нервите. Значи ти ми изневеряваш. Мартине. Да, миличко. Разтри ме малко, моля те. Добре. Знаеш ли какво си мисля? Да купиме на майка някакво домашно животно. Да не е самичка. Не е лошо. Куче или кот? Какво ще отива? Кръстоска между питбул и папагал. Стига да е, много си гаден. Ама трябва да не забравя да вакцинирам питбула, защото може майката да го охапе. Айде сега, тя не е чак такова животно. Наистина ли? Ние защо тогава съм алергичен към нея? Айде, разтривай. Абе, знаеш ли кое е добро за майка ти? Кое? Неопитомен тигър. Глупостите ядат хора. Марти, какво правиш? Че? Правя си теста на месеца. И какви са ти резултатите? Излиза, че типът мъж, по който си падам, е силен, чувствителен и не обича да си седи вкъщи. И аз си падам по такива мъже. Обаче съм се вързала с тебе. Айде бе, Мартина, обезумях от глад. Мило, ти няма ли да ядеш? Не, моля ти, че тя болничната храна е отвратителна и смърди. Много се хубавичка. Да. Хареса ли, миличко? Прав беше, въобще не беше вкусно. Аз като ти казвам. Миличко, пастичка ли е това? Я да питам. Така. То ни предреди. Може, не знам. Как не знаеш, бе, Силви? Тебе те боли грезена, ние също имаме нужда от медицинска помощ. Това беше наш ред. Тихо бе, Мартина, всички ни гледат. Абе, какво всички ни гледат? Ти болничната система, това някакво самарянско заведение ли? От първи станахме последни. То човек беше спешен случай. Моля? Спешен случай, защото легнал в количката и ръката му е в някаква кофа на 2 метра от него. И това бил спешен случай. Ами ние какво сме? Стига! Спал ли си с тази, бе? Да. С коя? С тази кукла в престилчицата. С медицинската сестричка. Ай, не ме иронизирай. Силви, аз изобщо няма познавам. Аз знам. Чела съм по списанията и знам, че мъжете имат еротични фантазии с медицински сестри. Да. Вярно е. Ух. Аз веднъж имах гадже медицинска сестра. И какво? Какво ли беше? Готина ли? Средна хубост. Как така средна хубост? Ми беше влюбена в работата си. Отиваме на вечеря, седнем да вечеряме, тя изведнъж като се вторачи така и вика: имаш разширени зеници. Тръгна да пие от чашата, шат за крилото, имаш хантли. Кофти. Добре, да има нещо по-интересно. Имаш ли? Да. Изправи се и с ръката така ми под топките ме хване и вика: кашляй. Кашляй с ръката. Кашляй. Добре, да сменим темата.
Как си, бе, слънце? Боли ме, Мило, много ме Боли ли те? Заповядай тогава. Подарък! И защо, бе, Мило? Защото докторът каза, че този щупен глезен ти остават броени дни. После ще го върна в магазина, ще си взема парите. Ама и ти много умееш да глезиш жените. Просто... Ох, да ти кажа, не една и две са ми го казвали. Кой? Кой? Майтапа се, айде, отвори го. Отвори. Плюшен Фреди. О, Мило, аз имах един такъв като малка. Майка ми обаче го пусна в Белин. Знам. Кой сладък? Мило, как си се сетил да ми вземеш плюшен Фреди? Машки нюх. Плюс факта, че през последните 7 години се за него ми говориш. Мило, цумкай го. Стига. Цумкай го те. Цумкай го сега. Мартине, разкажи ми една приказка. Сигурно не знаеш, че не мога да разказвам приказки. Моля те. Нали съм болничка? Добре. Имало едно време едно зайче. Как се казва зайчето? Зайчето се казвало Зайче. Зайчето. Имало едно време едно зайче. Байче? И то било тормозено непрекъснато от злата вещица Даниела. Виж, злата вещица се казва като майка ми. Какво съвпадение. И значи зайче си имало друго зайче, негово приятелка, пак зайче. Да. И то пък другото зайче взело, че си изчупило глезена и почва да тормози нашето зайче, да чисти, да готви, да пазарува. И нашето зайче, докато пазарувало така един път на ъгъла в сладкарницата, се запознало с една много сексапилна дама. И понеже му било писнало да готви, да чисти, да пазарува, и като хванало тая дама, и двамата избягали чак на морето, и като легнали на плажа, и като почна един маймунски стяг само я стига! Тая приказка не е хубава, но ми харесва. Марти, що не ми изпееш една песен? Моля те. Марти? Днес беше много мил с мен. Естествено, си болничка, трябва да се грижа за теб. Ами аз си мисля, че заслужаваш награда. Награда? Какво ще кажеш за едно родео? Ама нали си с гипс? Това не те ли възбужда? Голо момиче ме възбужда, ама голо момиче с гипс ме кара да му съчувствам само. Знаеш ли какво ще направя, когато ми махнат гипс? Ще го запази за спомен. Да? И ще ти го щупя в дебелата глава. Ето, миличко, заповядай. Мерси, Мил. Моля те ми подава там очилата, че... Добре. Мерси. И какво каза доктора за кръчето? Не можеш да стъпваш, нито с бастун, нито с патерица, с нищо. Не можеш да стъпиш, не. Не може. Ми той е лекар, бе, Мило. Знае какво говори. Мило, моля те сме да ми си една чаша вода и дискмена. Ей, подай ми там портокалче. Не това, другото. Мерси. Ето. Ами ти много хубаво се настанила, бе, миличко, тук. Не да пине малко водичка. Мерси. Върни го дискмена, не ми се слуша вече музика, аз си чета.
Мила, имаме ли чай? Черен или туристически? Индийски. Да, леко. Мил, донеси ми свичера, че ми е хладно, моля те. Добре. Мила, знаеш ли, че банята е много мръсна? Трябва да се изчисти. Гнусничка е. Какво бе? Задави ли се? Чисте. Нищо ми няма. Пи вода. Какво ти е, бе? О, чакай. Какво стана? О, свят ми се зави. Как ти се зави свят, бе? Чакай да дишам. А? Да. Чакай. Аз горя целия. Как гориш? Я да видя. Целия. Ела. Нищо ти няма. Моля ти се, Горе. нищо няма. Я легни. Чакай. Айде де. Не мога да легна така, не мога. Легни де. Не мога да бърдам, не мога леко. Няма, лекичко, айде, леко де. Леко ще повърна. Няма да повръщаш глупости. Леко. Дигни си кръчета горе. Студено ли ти? Много ужас тук. Стига де, Мило, какво ти стана сега, бе? Стига де. Спокойно, какво има? Ау! Може ли си да ходиш ти? Лъжкиня! Маш валята! Това възбужда ли ти, маличко? Не. И мен. Гледай ги. Като животни. Нали? Аз не мога да си представя как някой може да прави секс по този начин. Ако искаш да го спра? Да. Каза да ми писва. Силви, гледай се, да? Майната му! Силви, Какво? трябва да ти кажа нещо. Изневерил си ми, а? Съжала ли, бе? Не, Съжана, не. Коя тогава? Коя, бе? Значи ходил си до болницата, взе си резултатите. Имаш спин. Не. Рак? И стига де, Силви. О, Боже, не. О, не. Стерилен си. Знаех си, няма да имаме деца. Абе, Силви, какви ги говориш, бе? Искаш да емигрираш. Не. Сетих се! Стана си гей. Ето да, аз го подозирах. Трябваше да го предотвратя. Силви, погледни ме. Какво да гледам? Айде, кажи го най-накрая, бързо. Ей така, изведнъж го кажи. Погледни ме, Силви. Да. Обичам те. Толкова си сладичък.